е по-различно. Ако се разходим за миг измежду природата и се вгледаме в творенията на Аллах, ще разберем, че всяко нещо е създадено с някаква цел. Няма да видим две различни същества да гонят една и съща цел, нито пък да нарушават законите, които следват. Това ни дава ясна представа за живота. Следователно, след като всяко творение спазва някакви природни закони, това не се ли отнася за човека? Да, това е така, а законите, които трябва да следва човека, са поместени в свещения Коран. Но да се върнем на въпроса за срама, който изпитват някои младежи. Разберете, скъпи приятели, че не е никак срамно да се наричаш мюсюлманин. Напротив, това е нещо велико. Достатъчно е да прибавите към знанията, които притежавате в Словото на Аллах. Тогава ще разберете какво точно се търси от вас. Тогава ще можете да отговаряте дори на най-сложните въпроси, защото свещеният Коран е способен на това, а той ще бъде в сърцата ви. Скъпи приятели, помислете си, кой ви създаде? Има ли човек, който да е дошъл на света по собствено желание? Не, няма. Абдул Маджид Аз-Замдани казва: тогава първото нещо, което ви предстои, е да получите силата, която ви доведе против волята ви на този свят. Помислете за живота си на този свят. Как пръста се превръща в човек? Защото колко чудно, мъртвата пръст не чува, не вижда, не е способна да придобие нови качества. А човека е жив. Той изпълва света с живот. Ако разумният човек можеше да си представи как се е превърнал от пръст в човек, как пръстта се е превърнала в семе, през колко етапа е преминала, докато се е преобразува в месо, кости, върху костите плът, после душа, как се появява на света като бебе, расте и става човек. Замисли ли се върху всичко това, човек ще види, че нито една промяна не е била подчинена на неговата воля. Точно това го потиква да разбере в чии ръце е неговото съществуване и неговият живот. Следователно, за да се появи на света, без да е изявил това желание, човек съзнава, че това е дело на някой способен на това. Аллах казва: о човече, какво те подмани да не се покориш пред твоя Господар, който те сътвори и съчлени и се размери? В какъвто образ пожела, в такъв образ той те нагласи. Сура 82, аят 6, 7 и 8. Скъпи приятели, не си мислете, че сте дошли от нищото. Нищото не може да ви сътвори, да ви оформи, защото нищото няма състояние. Разберете добре, че сами не можете да създадете нищо. Невъзможно е нищото да сътвори нещо. От Аз-Замдани. Аллах казва: дали бяха сътворени от нищо, или те са творците? Това означава,
че е необходим Творец, необходимо е да научите в чии ръце се намира съдбата ви. Телата ви са заложени в Аллаховите ръце. Всичко зависи от Неговата воля и желание. В такъв случай, първото ви задължение е да го опознаете истински. Да си помислим, чие владение сме ние, чие притежение са тези ръце, с които работим, краката, с които се движим, езика, с който говорим, умът, с който разсъждаваме и всички органи по телата ни. Още повече, чие владение сме всички ние? Кой от вас сам пожела появата си на този свят? Имахте ли възможност да изберете родителите си? Вие ли избрахте в коя страна да се родите? На коя дата да се родите? Вие ли определяте поведението на телата си и способностите на ума и душите си? Вие ли избрахте какви да бъдете, мъже или жени? Вие ли пожелавахте постепенно да остарявате? Кой е онзи, който ви води от здравето към болестта, от живота към смъртта? Помислите си само, колко сме безпомощни, слаби. Аллах е онзи, който ви сътвори немощни, след немощта ви даде сила, а след силата немощ и побеляване. Сътворява Той каквото пожелае. Той е всезнаещия, всемогъщия. Сура 30, аят 54. Това са най-важните неща и нито едно от тях не е в нашата власт, защото в нито едно от тях нямаме право да се разпореждаме. Следователно, ние не принадлежим на себе си. От Аз-Замдани. Скъпи приятели, за какво сме създадени? Ако се съберат лекарите от цял свят и бъдат попитани дали окото на човека е създадено с някаква цел, всички ще отговарят положително. Този, който каже не, заслужава да му бъдат отнети и двете очи. И отново, ако запитаме за устата, зъбите, носа, ръцете, краката, сърцето и най-нищожните органи в човешкия организъм, дали в тях има някаква цел, всички заедно ще отговорят да. Това означава, че всичко в теб е сътворено според определена мъдрост. И от това, че мъдростта е вложена в тялото, за да ти служи, се разбира, че и твоето сътворяване е свързано с някаква цел. Ако не знаеш за какво си създаден, не знаеш ли за какво са създадени хората, не разбереш ли мъдростта, скрита в твоето създаване, не ще струваш и като един къс хартия, защото хартията все пак е предназначена за писане. Скъпи приятелю, помисли за себе си, как и защо живееш, след като не знаеш причината, поради която си сътворен. Този, който не знае защо са създадени съществата около него, той е заключен за цялото човечество. Скъпи приятелю, какъв тогава може да бъде живота ти, ако не схващаш причините за собствения ти живот? Жалко, а живота на земята си тече. Отива си, а ти така и не разбираш за какво живееш. Не можеш да разбереш защо умираш. Това означава, че собственият ти живот не струва и колкото обувките ти. Всъщност, малко или много се знае защо са ти необходими обувките. Когато се износят, ти ги сваляш и ги хвърляш. Но за причините за един цял живот нямаш никаква представа. Това означава, че по подобен начин нямаш никаква представа и за мъдростта, вложена в съществуването на цялото човечество. Скъпи приятелю, но какво пък ни очаква в полето на гибелта? Ако великият Аллах пожелае в рамките на 100 години
всички хора ще напуснат земята и ще се окажат сред мъртвите. От Аз-Зандани. Аллах казва: където и да сте, смъртта ще ви настигне, дори и да сте във въздигнати кули. Сура 4, аят 78. Това означава, че